ще играем на обощар. Ето го и вашия водещ. Аз съм Митко. Моя канал. Аз съм Митко, този, който води канала. Днеска пак сме тук. Същия ден, същата. Днеска ще играем обощар. Сега спорим кой ще е обощара. Аз ще бъда. Гледай. Аз искам. Аз ще бъда. Онче бонче. Аз ще бъда. Аз ще бъда. Добре, сега Мишто. Защо ти дали ми каза, че аз ще бъда? На никой не съм казал кой ще бъде. Че ми каза, нали те помолих, дали може да бъда обощар, ти каза да. Моля те, нали Митко каза не. Нападение! 2 години по-късно. Аз още съм младичък. На 9. Ей, чи! Митко, нали помниш как те наричаше Рита те и с други работи? Ами, си го правила, ама той че е прощавал, нали? Кога съм го правила, Митко? Прощавала ли си му? Прощавала ли си му за много работи? Прощавала ли си? Прощавала ли си? Прощавал ли? Няма за какво, защото никога не сме се карали. Да, бе. Става голяма къвга. Митко, след 10... Айде, аз искам Митко! Никога не съм била обощар. Абе, мокни, бе! Тече ти кръв. Не, то така засъхва след като има такива ожулвания. Щипе! Да си дам ли кърпа? Не. То не е толкова болезнено. След 10 дни. Караницата. Епизод 1. Аз ще бъда. Аз! О, стига да един път аз малко не съм била. Вътрешно аз не съм била. Спрете! Абе, Поли и Миши, спрете! Зрителите ще ни питат защо са толкова карщи се. Аз никога не съм била. Митко, нали ми каза, че ще бъда аз? Помоли ми каза мен. Не е вярно, стига си лъгала. Той се каза мен, каза Миши. Добре, няма значение кой ще бъде. Аз! Митко, просто ни бъде. Добре, аз ще бъда. Добре. Така е справедливо. И след Митко съм аз. Не, аз съм. Митко! Аз. Айде да видим кой ще бъде втори. Добре, полечи си, после съм аз. Без състезания, на който първи му махна обувките, той няма да бъде. Той ще бъде последен. Добре. Ама без гащи. С гащи му не. С гащи. Добре, това значи си. Така. О, Ники, здрасти. Ти не играеш. Ще играеш ли на обоща с нас? Добре. Ще играе. Ще го... Знаеш ли ютуба? Ники, кой може да ти обуви обувките? Айде! Аз, например, не. Оставете! Ама без да обуваме. Брата ми има същите. Може ли едно? Чакай. Митко, айде! Зрителите чакат. Да, знам. Много си умен. Страшно умен. Няма по-умен за теб. Не иска да ми направя лодчица. Опа, извинявай. Ето. Добре, хайде, по-бързо. Имате ли какъв цвят? Имате ли черно? Без обувките. Даваш на никой такива големи очи. Добре, чакай. Чакай за това. Добре, после ще се всичките са за тебе. Благодаря. Да дам ли? Ето едно за теб. Ще дам. Добре, айде де. Добре, питай. Черно. Не, ето има. Черно имам. Добре. Кой има бяло? Имам на мишката. Имам на обувките. Цялата ти буза е бяла. Имам на обувките. Тъмно синьо. Тъмно синьо. Нямаш. Нямаш. Имам на обувките. Казах, че обувките не се брои. Обувките. Да, ама все пак. И без това игра се казва обущар. Обуща значи. Това значи, че и те се броят. Тъй, че имаме ето тук. Сиво. Не, това е тъмно синьо. Чакай.
Сиво! Човек, това е много тъмно синьо. Това не е черно. Това е много тъмно синьо. Връщай обувката. Да бе, не е тъмно. Не е черно. Това се нарича черно. Не е черно. Това се нарича черно. Не е черно. Да, бе, този път имаш сребристо. Златно. То път златното е много гадно, аз не нося. Чакай, имаш. Къде? Не, нямаш. Аз имам ли? Не. Имаш бронзово само. Ти вече не играеш. Да, ти си последно обещала. Чакай, аз нямам. Значи, аз бях втора. Златно. Не, вече тук що го каза? Казах сребристо. Каза златно. Как, мами? Сребристо кажи. Сребристо. Ето, на чантата и на обувките. Сребристо имаш. Ама тя няма вече обувка. Да. Светло-сиво. Свет. Ето го светло. На котито ти. Висичко. Да. И ето тук виждаш ли между това света сивото? Жълто. Ето. И тук има. Кафяво. Който ще е втора косата. Не се брои. Който ще е втора гощара, аз съм третата, ще се четвърта. Брои се косата. Брои се, да. Всичко освен. Чакай. И цялото се брои гащите. Чакай. Кафяво ли казвам? Добре, имам. Казвай. Аз имам на различни картинки. Казвай. Кой бе? Митко. И бе свей тук е кафяво. Казваш розово. Цвят на кожата. Цялата съм цвят на кожата. Да. Имаш розово. Цвят на зъбите. То е бяло, аз ти казах вече, че имам цялата обувка. То е за роза. Кажи розово. Керамидно червено. Така никога не се използва. Има такъв цвят. Ама никога не се мрачи. Имаш. Ето го, виждаш ли това? Не е керамидно. Това е керамидено. Не е керамидено. Ето виж, чак тук. Тук имам също керамидено. Не е керамидено. Няма да вкидам. Керамидено, нали? Да, керамидено. И без това не са керамиден цвят. Не са. Само на някои хора са леко така. Моите са такива, но не са така. Хайде да изброих всички цветове, просто да я освен розово. Оранжево. Вече казах розово. Не каза. Оранжево ми си казал, розово, лилово. Ама тя има оранжево. Лилово. Има лилово. Има всички цветове на дъгата на тези смотани обувки. Зелено. Тъмно. Черно. Имаш. Това е тъмно, това е сето. Не бе, това